2015 Европейската година за развитие, която минава под мотото "Нашият свят, нашето достоинство, нашето бъдеще", е първата, която си постави за цел да популяризира сред европейската общественост успехите и предизвикателствата, свързани с премахването на бедността и гарантиране на по-устойчиво социално-икономическо развитие. Невярващите по отношение на възможностите на България да участва в процеса за премахване на бедността в Европа и в света са много. Много са и основателните им аргументи. Вие гледате "От другата страна на думите", поредният публицистичен филмов проект на Европейският информационен център Европа директно в Благоевград, който търси отговор на част от многото въпроси, свързани с проблемите, които страната ни има да решава не само през 2015 Европейската година за развитие, но и много след това. Във всяка от сферите, в които имаме цел да наваксаме, със сигурност ще срещнем предизвикателствата. Вероятно ще е необходимо и време, но отново опираме до правилната политика в тая посока. Аз не мисля, че България може като страна, преди да реши собствените си проблеми, да помага на трети страни. Как бихме помогнали без средства, без доход? Основателен въпрос, защото всъщност той ни изправя пред дилемата: възможно ли е през следващите 7 години да провокираме невъзможното? България има своите много важни лостове, чрез които може да играе много важна роля в Европейския съюз. Модел е да правиме малки стъпки в правилната посока. И малките стъпки започват с това да бъдем непримирими към всякаква форма на несправедливост и корупция. В момента държавата ни не се движи, тя куца. Това, което липсва в момента, е средата, която да стимулира този потенциал, да работи тук и за България. Демографската криза не е като финансовата. Няма истерия, няма затворени банки, няма и алтернативни решения за преодоляването й. Тя е тихият убиец на нацията, защото всеки ден от най-хубавото кътче на света, България, с еднопосочен билет за Европа и за света заминават младите, образованите и амбициозните хора, чието деца след година, 2 или 5 ще станат французи, немци, англичани и какви ли още не, но не и българи. Поред мен демографският проблем е най-основен, който още в близко бъдеще е най-сериозен проблем за България. Според мен не правиме нищо за връщане на хората, които са излезли за България. Без едно по-засилено сътрудничество между образователните институции и бизнеса, както на регионално, така и на национално равнище, шансовете за реализация на младите хора остават ограничени. Анализ на Националният институт по статистика показва, че заради имиграцията населението на България намалява средно с по 180-200 хиляди души годишно. Ако тази негативна тенденция не бъде спряна, през 2030 година ще бъдем с 2 милиона души по-малко от днес, а хиляди българи ще продължат да работят за чуждите икономики, а не за нашата. Значи има нещо сбъркано в нашата политика и в стимулите на тези, т.е. липсата на такива в производителите. Аз не мисля, че това е грешка на образованието, това е грешка на държавата, по принцип. Политиката е такава. Нямаме развита икономика, къде да работят децата. За мен е изпуснат влака и много трудно ще се възстанови всичко. Това, което не сме правили вчера, не го правим днес. Не ми е ясно защо, например, почти всяко едно правителство, което идва в последните години, почти не прави нещо за подобряване на състоянието на хората, за подобряване на държавата, на развитието на младите хора, на задържането в страната. Ето това не разбирам. Проблема е, че има две големи групи хора, които смятат, че трябва да вървим в различни посоки. През първият програмен период 2007-2013 година на България са били изплатени от европейските фондове общо 9 милиарда и 239 милиона евро, което представлява 82% усвояемост на отпуснатите от Европейския съюз финансови средства.
За 2015 година България трябваше да усвои общо 3 милиарда и 100 милиона евро, което прави средно на месец по 258 милиона евро. Според вице-премиера Томислав Дончев, ако тези средства не бъдат усвоени до края на годината, те ще бъдат окончателно загубени за България. Шансове винаги има. Изцяло наша отговорност е как ние ще се възползваме от тези възможности. Мисля, че сме в една безпътица. Не знаем какво правим, нито на къде вървим. Фактите показват, че през изминалите 8 години от членството на България в Европейския съюз, страната ни не е преставала в търсенето на алтернативи, които евентуално да бъдат разпознати като надежден инструмент за развитие на икономиката, на селското стопанство, на хранително-вкусовата промишленост, туризма или образованието. България е една от малкото страни, която като че ли не знае какво прави в Европейския съюз, защото ако България знаеше какво прави в Европейския съюз, тогава щеше да бъде лесно. Аз знам, че проблемите са много, но винаги е по-добре да се фокусираме върху това, което се случва и да го използваме като стълб, върху който да градим останалото. В противен случай винаги ще намираме недостатъците на това, което се случва. Ако не се реши проблема с корупцията, фирмите ще се увеличава броя на фалиращите фирми, които няма да... ще се увеличи безработицата, ще имаме проблем с работните места. Това ще принуди младите хора да избягат в чужбина. Няма да има икономически растеж. От 2007 година, когато страната ни беше приета в Европейския съюз, експерти от различни области на социално-икономическия живот я оприличават на човек, който е застанал по средата на люлеещ се въжен мост над дълбока река. Тоест на най-несигурното и опасно място, защото връщането назад е лесно, но и пагубно. По пътя към отсрещния бряг са проблемите, които предстои да решаваме в следващите 5-6 години, ако искаме да стигнем там, където са най-добрите и най-развитите и най-богатите от европейската общност. Може ли да го направим? Без да сме информирани, няма как да направим следващата крачка. Липсва ни самочувствието, че можем и че се подценяваме често пъти, но всъщност имаме големи възможности, както в страната, така и навън, но всъщност и не ги оценяваме. Според мен шансът да превключим на директна скорост, мисля, че е малък. 30-40% най-много. Това е срам, да. Срам. Нито селско стопанство имаме развито, нито нищо. Оперативната програма Региони в растеж, на която страната ни ще разчита до 2020 година, ще разполага с общ бюджет в размер на 1 милиард и 500 милиона евро. Парите са разпределени по 7 приоритетни оси. 840 милиона евро ще бъдат инвестирани в проекти, свързани с градското развитие и градската инфраструктура. Сред градовете, които ще получат финансиране по приоритетна ос градско развитие, са и Благоевград, Петрич, Гоце Делчев, Сандански и Разлог. 194 милиона евро са определени за нови пътища и магистрали. Сред тях е и отсечката на лот 3 от автомагистрала Струма. 115 милиона евро ще бъде общата инвестиция за периода до 2020 година за промени в образователната инфраструктура. С тях ще бъдат санирани сгради на държавни и общински училища и университети. 340 милиона евро ще бъдат заделени за подпомагане на региони, най-силно засегнати от бедност, както и за развитие на инфраструктурата на морският и планински туризъм, включително и секторите на икономиките, подпомагащи този важен отрасъл. Повишаването на конкурентоспособността през тази и следващите 5 години се очертава като една от основните цели на новата оперативна програма Инициатива за малки и средни предприятия. По нея ще бъдат разпределени 102 милиона евро от Европейският фонд за регионално развитие.
Главната цел, която си поставя програмата, е до 2023 година 55% от малкия бизнес в България да получи реално финансиране чрез нисколихвен банков кредит, защото 62% от малките и средни предприятия у нас нямат инвестиционни планове, тъй като не разполагат със средства за развитие. Други 37 са намалили драстично обема на производството и броя на работниците и служителите си. Къде, колко и какви са реалните шансове за развитие в тази ситуация? Мисля, че пътя, по който вървим, не е правилен. Не се развива никаква икономика, селското стопанство е замряло. Имахме един туризъм, който е на път и туристите вече ги гоним от държавата. Страната не е умрял предприемаческия дух, така нито е спряло желанието на определени хора да се занимават с бизнес, с производство. Хубавата новина е, че изобщо в европейски план се окончателно преодолява това убеждение, че няма място за индустрия в Европа, че няма място за тежки производства, че Европа трябва да бъде една територия, която изцяло да се отдаде на услугите. Това е напълно изживян етап и вече нещата се движат в обратната посока, т.е. към така наречената реиндустриализация. Добрите световни и европейски практики могат да бъдат полезни, защото не е необходимо да се открива топлата вода. Държавата има лостовете да се справи, да намали този проблем. Тотално не може да бъде решен, но този проблем би могъл да се намали значително, като държавата пожелае това и нейните основни структури за това действат както трябва. Аз лично в момента съм скептичен, че в сегашната институционална среда може бързо да се направи промяна. В аналитичен анализ на Българската стопанска камера се казва, че родният бизнес продължава да се самоизключва от конкурентният европейски пазар. Не се внедряват нови и иновативни технологии, не се утвърждават нови бизнес политики, пазарът ни не е в състояние да предложи български продукти, които да са конкурентни на внасените. Всичко това превръща нашата икономика в икономика на бедните и нископродуктивни услуги. Имаме ли шанс да научкаме верната посока и да преминем в лентата за изпреварване? Вероятно ще е необходимо и време, но отново опираме до правилната политика в тая посока. Както казва Николай Хайтов, едно е да искаш, друго е да можеш, трето и четвърто да го направиш. На този етап ние сме на първата крачка, само искаме, а по-нататък ще видим. Мисля, че има доста държави, от които можем да се получим какво трябва да променим в нашата среда, за да може тя да е наистина качествена и даваща възможности за много млади хора, а и не само за тях, и за обществото ни като цяло, за развитие. Ние не сме най-бедната държава. Всички държави са на едно ниво. Ние сме най-зле организираната държава. Членството на България в Европейския съюз промени сериозно условията за правене на аграрен бизнес в страната. За периода 2007-2014 година селското ни стопанство беше подпомогнато с близо 7 милиарда лева под формата на различни европейски субсидии. За съжаление обаче, както констатират експертите, те не дадоха очакваните добри резултати. Зимата ни продължи да бъде раздробена на безкрайно малки и пустеещи парчета, пазарът продължава да бъде залят изцяло с вносни плодове и зеленчуци, животновъдството се оказа до дъно сринат отрасъл, а високопланинските села останаха напълно обезлюдени. Българското селско стопанство днес ползва за производството си едва 42% от обработваемата площ в страната. Осигурява по-малко от 15% от консумираните плодове и зеленчуци и под 7% от продаваното у нас месо и местни продукти. Дава препитание само на 19% от хората в работоспособна възраст. Усвоява под 2% от всички инвестиции в страната.
Основната причина за всичко това е фактът, че отрасълът не използва ефективно конкурентните си предимства, чудесните климатични условия, наличието на плодородна земя и, разбира се, достатъчно водни ресурси. В момента в България селското стопанство е в изоставаща позиция. За да се оправи това, трябва да се вземе опит от европейските водещите държави, където всичко е организирано, механизирано, модернизирано. Овощарството, например, е много изостанало отрасъл. Вече не може да се намерят 5 декара ябълки. Катастрофа! Това не е нормално. Без подкрепата на някой, а този някой за мен отново опира до държавата, няма как онези, които имат идеи, които искат да станат земеделски производители, да постигнат някакви успехи. Шансовете за излизане на българското земеделие от кризата са не повече от 1 на 1 милион. Защото генералната линия на българските управляващи от последните 25-30 години е контролирана бедност. За да бъде изправено на крака селското стопанство, трябва акъл. С приказки нищо няма да стане. Казвам това, защото през изминалите 25-26 години лозята и площите за плодове и зеленчуци са намалени над 50 пъти. Ние сме страшни песимисти, когато става дума за власт, за управление, за управници и т.н. Аз мисля, че има някакви симптоми, нали, на просветление. Друг е въпросът, че действително нещата стават на фона на сегашната световна динамика ужасно бавно и това обезсърчава хората. Бушонът, който най-често дава на късо в българското образование, е финансирането на специалности, които нямат никакво практическо приложение на трудовия пазар у нас. В доклад на Световната банка се казва, че България силно изостава във високотехнологичните дейности и производства. При тази ситуация, каквито и планове за промени да правим в близките 5-6 години, те едва ли ще се случат, ако българското средно и висше образование не се преориентират към идеята за повсеместна приложимост. Поред мен в българското образование е прекъсната връзката с практиката. Фокуса на нашето внимание трябва да бъде там. Според мен българското образование е една система, може би най-консервативната, която най-трудно се развива и търпи промени. Това, което наблюдаваме, че с много малко изключения, като че ли все още университетите са средище за преподаване, но не и за развитие на науката. Това е горчивата истина за българското образование, премълчавана и заобикаляна години наред. Всички виждаме, че не е логично в една малка страна като нашата, с население около 7 милиона души, да има 51 университета, докато в 13 пъти по-голямата Германия, с население от 82 милиона души, броят на висшите учебни заведения да бъде само 70. Според мен трябва да бъде намален броя на университетите. На България не е необходимо 52 университета и още толкова колежа, не повече от 10 ще бъдат напълно достатъчни специализирани висши учебни заведения. Това е големият проблем според мен. Лично мое мнение е, че нашето образование е малко теоретическо. Историята не е брошка, която си я слагаме на ревера и казваме, вижте, ние за това сме толкова интересни хора. Нека ние да бъдем причина следващите след нас също да ни харесват. Да се случи това, ние трябва да поставим студентите и учениците в центъра на образователния процес и да се опитваме да ги изграждаме не само като добри професионалисти, но и като цялостни завършени личности. Широката палитра от мнения и оценки за стойността на българското образование очертава ясно и съвсем безспорно нуждата от промени в него. Какви да бъдат обаче те? И още, ако предлаганите идеи бъдат възприети и приложени, ще гарантират ли някаква реална промяна в стойността на българското образование? Аз лично в момента съм скептичен, че в сегашната институционална среда може бързо да се направи промяна. Образованието не е виновно за това, че те отиват в чужбина. А в чужбина защо ги приемат, ако не е добро нашето образование? Държавата е виновна, не образованието. Може би университетите в България са много повече, отколкото пазара на труда има нужда. От това печелят предимно университетите, тъй като те получават финансиране на база на студентите, които са записани в тях.
Не съм велик специалист в образованието, но лично мое мнение е, че нашето образование е малко теоретически насочено, теоретично насочено, базира се върху четене на много дебели книги, са много добре подготвени нашите студенти, но са малко откъснати от практиката. Студентите от американския, пак по мое наблюдение, знам, че след завършване веднага се реализират, веднага тръгват в практиката, подготвени са за живота.